Не, малко ми е китарът. Това трябва да е кука малко. Да. Бъди велик. Не. Не. Здравейте и добре дошли в канала на Пакта. Днес виждате новото видео, което ще правим Fortnite Dance Challenge, където ще се пробваме четиримата се редуваме, да гледаме пред нас себе един лаптоп. Пускаме се едно видео с танци от Fortnite от първи до четвърт сезон и ще се редуваме и всеки ще трябва да се пробва да имитира танца, който вижда пред себе си. Вие може в коментарите да напишете кой най-добре се е справил. Да прасте един лайк, да се абонирате за този канал, защото ще можете предизвикателства и камбанката да пуснете. Камък, кой са хартия? Не знам кой ще е първи. Камък, кой са хартия? Едно, две, три! Сай туш! Господин първи! Камък, кой са хартия? Едно, две, три! Камък, кой са хартия? Едно, две, три! Камък, кой са хартия? Едно, две, три! Твоята кожа е хартия! Но имаш три? Колко опита ми да правя? Боха! Да бъде спорт, докато не може да ти иска това! Египет не да бъде спорт, да бъде. Да, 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 да! Дай ми ти че! Виж го, бе! Ето това е сега. А аз помоля, да. Това ме е гласено като един сайт. Как го беше? Но той ще играе. Да, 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 да се скачва. Между другото, няма що ли може някъде да ме гледа в момента. А аз как въпрос? Дай ме в хаста, ме в хаста. Почни от ляво, бе! От ляво, от ляво, ясно! Ляво, от ясно, ляво, от ясно! Чуй как се прави! Майка! Аз не го виждам как се обърна, не че... О, и е! Не, това е късно, че това само море да откъдемо. Как се прави? Я бъде пари на кожа. Ко става? Е, коня ми се изчезна! Е, това е бате, а защо всеки скелет ми се пара да? Е, ооо, това е тъстъпите сега. Това е чума си това. Ще ми се пара да потигра човек на мен. Това е скаси, скаси. Транзакт. Съчи упадък беше. А? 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 Ти ги удари на хубавата. Ти вече тръгаш на... Само три си гърни за стекло. Айде! Това го искам аз, брато. Това е единственият аз, дето мога направя. Да, ще можеш да направиш това. Да. Ти луд ли си? Аз не знаеш как трябва да се свържим тук. Дай ми гъбки от между. А, не, не, не. Кого те, бай ги? Чакай, ти знае ли за какво става въпрос? Явам, не е дори на 3 секунди само. А, не може. Пушти. Айде, не! Не, па! Да, да, да! Не, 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 не! Айде, не ви! Айде, играй, играй! Ие, ие, ие! Да бъде с пърта! Цецова 33! Това е Цецова 33! О, яко, яко! Протеин! Боже, на горечко! Айде, не, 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 какво тръстваш? О! Ha ha ha!
Тук си правим кадър. Давай, давай, давай. Чакай, хората! Как ти стърта музик на речи? Това че трафик ще... Чакай се, пада надолу... Яааа! Не знам как да... Ай! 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 Ама не така? Ай! Ай! Пуската си е дия крака, ако ми трудно ти. Ама ръката долу, горе, долу, горе. Ей го! Ама как го прави? Не, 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 не. Ти само горе си мога. Ооо, шо? Ама трябва да имаш китара. Яко! Иди, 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 иди. Да, тук че бъде вече. Не, малко ми е китарът. Що ти е малко ми е китарът? Яко! То това е най-долу труда, защото... Да, я пробай! Хай напред! Екзодия! Давай се ще начи малко хърба. Тежко. Ама знам... Той така че от принцка се знам така. Това е така че от мен. Пашта кожа. Не иска ги спори. Ще видя малко как се играе. Ие, ие, това е чубански танц, много тежък. Ръцете ръчичките трябва така, като ще пада ги с мъжичка. А как играе? Как се мята кръкарството да изрудае? Ясно. Ето реклама. Изчезна ми са коня, бе! Реклами! Реклами! Коня ми се изчезна! Трябва на колена, на колена. Екстра, де сте пъкър. Ау! Което се пазва? Ооо, ес! Е, това е турият танц! Има ли черни в чата? Още ли бе? Ма трябва да си на едно място. А, ей го! Я, вие ли пъкър? Вие сте медуза. Ти още ли го бе? Чекай! Виж не е! Да, ръцете му се напред! Да, трябва ги укрепиш! Да, да, се разкърва се! Вие сте течност! Аз съм течност! Ай, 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 ай! Я ще ти гъвам. Горе строй! Не, дай, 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 тото няма смисъл на лайк. Тук един да сте на кулето. Дай да губим Волтрон, дай тук и ще трябва. Айде! Чекай, ако ми не стоиш! Е, това ме правиш, сори, сори. Що ме спаваш? Не знам, тук спре. Това спря, аз не знам какво правя. Не сме потни много. Добрето не от. Ух, давай, брат. Че? Давай. Давай, добре, я отра, бе. Брата. Благодаря, че гледахте този клип. Може да намерите линка за всички долу в описанието. Тоест ми е зад газа. Не забравяйте да се абонирате и да си пуснете камбанката.
И това е, хай чао!